Да, добре, супер. Ами в такъв случай можем да започваме. Добре дошли на всички на традиционния вебинар, който правим в началото на всяка година, винаги втората половина на януари, вебинар на Harrow Capital Management, който всъщност е посветен на това какво да очакваме от финансовите пазари през съответната година, и тази година отново традицията е факт. Отново този вебинар е факт, така че добре дошли на всички. Какво ще разгледаме на днешния вебинар? Всъщност на днешния вебинар ще видим какво е текущото състояние на пазарите, ще видим конкретно, така ще ви покажа много графики, за състоянието и перспективите в момента пред американския фондов пазар, пред Европа, развиващите се пазари. Всъщност знаете всички, в края на миналата година, началото на тази година, така, наблюдаваме един сериозен спад на пазарите, така че вярвам всички ви интересува какво означава този спад, всъщност какви са последиците от него, доколко това е индикация, че е започнало трайно поевтиняване или пък е само време на корекция и сега е подходящо да се купува. Така че всичко това всъщност ще го разгледаме днес. Ще видим Европа, американския пазар, ще видим конкретно Източна Европа, ще видим конкретно ситуацията и на българска фондова борса, тъй като макар и пазара да е много малък, с много малък инвеститорски интерес към него, знам, че винаги много участници, в крайна сметка сме в България, много участници се интересуват точно от тенденциите на българска фондова борса. Ще видим еврото към долара, ще видим златото, и на фона на тази ситуация, т.е. на фона на перспективите, които ще разгледаме и ще видим, ще поговорим за това какъв е най-удачният подход за инвестиране при така формираните пазарни условия. Така че без повече въведение, нека директно да преминем към американската икономика. И всъщност за американската икономика може да кажем следното нещо. Фундаментално американската икономика изглежда силна. Американската икономика беше силна през миналата година, текущо все още изглежда силна като ръст на икономиката, като ръст на корпоративните печалби. Повечето компании обявяват сравнително добри очаквания все още за ръст на корпоративните печалби. Знаете обаче, винаги крайният индикатор тогава, когато инвестираме, е фондовия пазар, тъй като фондовия пазар действа много по-изпреварващо от фундаменталните данни, и от тази гледна точка вече идват негативните сигнали, тъй като акциите, въпреки тази силна икономика, бурното развитие на някои, особено технологични компании през миналата година, всъщност акциите като цяло се представиха слабо. 2015 година завърши на минус за американския фондов пазар, макар и не е голям, макар и с малък спад, но така иначе годината завърши на минус. И предвид на това, че преди това имахме период на доста силен ръст от 2009 година до 2014 година, още твърде рано да се каже, но е много вероятно в постфактум, в последствие след една или две години, гледайки назад към 2015 година, да се окаже, че тя е била преходната година между периода на възходящ пазар и периода на нисходящ пазар. Нека да видим графиката. Това е графиката на американския индекс, на индекса Standard & Poor's 500. Виждате поскъпването от, не чак от дъното на 2009, тази графика всъщност обхваща периода от средата на 2009 година, т.е. началото на 2009 година имаше и малко по-ниски цени, но така иначе наблюдаваме, виждате, силното поскъпване. Сега, това силно поскъпване, имаме много сериозни индикации, че е завършило. Макар и не на 100% потвърждение, всъщност вие знаете, на фондовите пазари никога не може да имаме 100% потвърждение, но вече с около 70% вероятност, сигурност, може би дори малко повече, можем да кажем, че най-вероятно това движение е завършило, тъй като наблюдавате това като се вижда, е, че всъщност 2015 година наистина е една преходна година.
Обърнете внимание в най-дясно крайната част на графиката. Всъщност тази консолидация, която всъщност наблюдахме през миналата година, в края на годината доведе до силен спад. Сега, синята линия, която виждате, е 40-седмичната плъзгаща се средна, 40-седмичната средна, която всъщност съответства на 200-дневната средна. Виждате, че пазара е под 200-дневната средна и освен всичко друго, тя вече сочи надолу. За разлика от целия предишен период, сега средната сочи надолу, което означава, че чисто институционално, знаете, 200-дневната средна или 40-седмичната средна, това е едно и също нещо, е бенчмарка, отправната точка на институционалните инвеститори. Така че от тази гледна точка трендът вече е надолу. Разбира се, пак казвам, никога еднозначно нищо не може да се каже, но тенденцията изглежда негативна и ако това е така, то годината може да се окаже доста трудна за американските акции, тъй като това, което сега виждаме до тук през първите дни, първите 2 седмици, които бяха много, как да кажа, дори зловещи за американските инвеститори, с големия спад, който видяхме, всъщност това може да се окаже, че е само началото на един доста по-сериозен и по-продължителен спад, който да се развива през цялата година. Така че това е тенденцията тук. Сега, освен това, как стоят нещата на останалите пазари? Цялата работа е там, че освен американския пазар, всъщност всички други пазари много отпреди това са в негативен тренд, в нисходящ тренд. Всъщност, почти всички глобални пазари, още от 2014 година някои от тях, са в нисходящ тренд. Други обърнаха тренда си в средата на 2015 година. Конкретно Европа всъщност е единственият регион, който завърши на плюс в 2015 година. Този плюс обаче е единствено в еврово изражение за основните борсови индекси в Европа. Реално в доларово изражение, ако отчетеме спада на еврото, тъй като еврото след силния си спад през края на 2014 година продължи да пада и през 2015 година, всъщност като четем изпада на еврото, реално тези пазари дори в Европа са на минус. Така че, вижте, тук говорим за чисто структурни, как да кажа, проблеми, тъй като не е само американски пазар, който сега обръща в негативна посока. Реално всички пазари в света вече са в негативен тренд. От американския пазар това, което ние следиме като водещи индекси, като по-изпреварващи индекси, това са транспортните акции и индекса на малките компании. Те отдавна са в нисходящ тренд, още от началото на 2015, някой от тях транспортния индекс още от края на 2014 година е обърнал. Така че всъщност от тази гледна точка се очертава една по-негативна картина, по-негативна тенденция за следващите 12 месеца не само за американския пазар, а и за повечето международни пазари. Нека да видим развиващите се пазари. С индекса на развиващите се пазари. Това всъщност е акцията EEM. Това е ETF, който следва индекса на развиващите се пазари на Emerging Markets. И тук всъщност това, което може да видим, е една много дълга консолидация 2012, 2013, 2014 година до средата на 2015 година и всъщност в средата на 2015 година започнаха проблемите в Китай, който е един от, разбира се, големите компоненти в този индекс на развиващите се на Emerging Markets и всъщност тогава видяхме нисходящ пробив при този индекс. Така че резултат от това развиващите се пазари, говоря за големите развиващи се пазари като Китай, Индия, Русия, Бразилия, Южна Африка, Турция и всички те са в нисходящ тренд. При някои от тях този тренд е много сериозен надолу и от тази гледна точка и тук имаме негативен сигнал, поне към настоящия момент. Разбира се, някой път ситуацията се променя бързо, точно за това винаги трябва да бъдем гъвкави, когато сме на международните пазари, въобще на финансовите пазари, но към момента ситуацията изглежда негативна. Да минем нататък към Централна и Източна Европа конкретно.
Каква е ситуацията в Централна и Източна Европа? Ами, всъщност темата е абсолютно същата. Това, което говорих и до сега. Реално имаме силно представяне на икономиките. Икономиките се представят силно, но в същото време има слабо представяне на борсите през 2015 година. Тоест и тук имаме едно разминаване между икономиките и борсите. Така, виждам, че някои участници в чата пишат, че звука не е добър, но пък други казват, че е добър. Нека наистина всеки един първо да се погрижи при него да бъде добър звука. Ако има наистина проблем, нека да ми кажете, когато наистина проблемът е общ, за да мога аз да го коригирам, ако той е при мен. Сега, нека да погледнем графики. Нека да погледнем графики и тук и нека да започнем с SOFIX. Не, че SOFIX е най-представителният индекс за Източна Европа. Пак казвам, като цяло Източна Европа миналата за година завърши, индекса на Източна Европа завърши над 22%, над 20% завърши спад в въобще региона. Нека да почнем обаче с един от най-малките пазари в региона, който обаче е нашия пазар, SOFIX. И отново това, което виждате, това е индекса на Българска фондова борса SOFIX с 40-седмичната средна, която, както поясних, съответства на 200-дневната средна. Каква е ситуацията? Ситуацията е нисходящ тренд. И тук това, което се вижте, реално миналата година ние прогнозирахме при нашия вебинар, нека да напомня, вебинара ни, който проведохме в края на януари миналата година, преди една година, всъщност прогнозирахме, SOFIX беше малко над 500 пункта тогава и ние казахме, че ако пазара падне под 500 пункта, за съжаление това ще го поставя в траен нисходящ тренд. Точно това се и случи и веднъж след като се премина под 500, в крайна сметка цялата година пазара беше под натиск до последните 2 седмици на декември, когато видяхме един опит за поскъпване, но вижте и този опит за поскъпване на този етап е в рамките на този нисходящ тренд, който виждате и на графиката, т.е. под 200-дневната средна, която на всичкото отгоре върви надолу. Резултата какъв е от това? Ами, вижте сега, къде ще спре? Къде ще спре? Всички се надяват българския пазар по-рано да формира дъно, да тръгне нагоре. Въпросът е, че няма как да знаем това дали ще стане на 440, някой казва 400, друг казва 380. Вижте, няма смисъл да гадаем къде ще спре спада. Докато трендът е надолу, много по-удачно е този тренд да бъде следван, да бъде съблюдаван, да се отчита, че трендът е надолу. В момента трендът е надолу. Това означава, че пазарът е, така да се каже, образно казано, виновен до доказване на противното. Тоест пазарът трябва да ни покаже, че се е променил, за да може ние да си сменим очакванията за него. В случая това би се случило, ако видим трайно поскъпване на 470-475, тази зона, 470-475 пункта за SOFIX. Ако това стане, това ще бъде сигнал, че вероятно спада, който наблюдаваме последните година и половина от средата на 2014 година, точно година и половина е нисходящия тренд на Българска фондова борса, е завършил. Докато това обаче не стане, докато индексът е под 470-475, съответно тренда е надолу и това предполага по-ниски цени и за напред. Друг пазар от региона, Румъния, който всъщност е много по-силен пазар, много по-развит пазар от нас, много по-силно се представяше и през 2014 и през 2015 година, но отново до средата, по-скоро на 2015 година, когато тенденцията и тук се смени, виждате и този пазар тази година е под много силен натиск и цените са сериозно под 200-дневната средна. Тя вече също става по легата и сочи надолу, което означава, нашата интерпретация е следната, в най-добрия случай, в най-позитивния възможен сценарий, това предполага подобна консолидация, като тази, която виждате в
първата част на графиката 2010-2011 година. Тоест година-две на странична консолидация между, грубо казано, 6000 и 7000 пункта, между, да кажем, 5800 и 7500, нещо в този диапазон. Това е най-позитивното, което може да видим. Тоест няма условия тук трайно и веднъж да се промени тенденцията, която е в момента, която е негативна. За съжаление, даже риска е много по-голям, не просто да наблюдаваме странична консолидация, а да видим по-нататъчно поевтиняване през годината, което може да добие и по-сериозни размери, предвид на това, че и ръста от фактически 2011 година до средата на миналата година, ръста всъщност е малко под 100%. Всъщност пазара ще тръгва от 4000 пункта през 2011 година и достигна до 7700 пункта миналата година, т.е. ръст е малко под 100% и съответно това предполага, че и риска за спад е много голям. Нека да видим още един пазар от по-големите в региона, това е Русия. Тук виждате също по-дългосрочна тенденция, още от 2008 година, силният спад през 2008, после много рязкото поскъпване 2009-2010 година. От 2011 година обаче пазара започна един продължителен нисходящ тренд, т.е. виждате този пазар, за разлика от повечето от останалите пазари, е в нисходящ тренд вече доста дълго време, от 2011 година до сега. Особено силно поевтиня в края на 2014 година. През миналата година станахме свидетели на доста разнопосочни движения при този пазар, т.е. първо много силно поскъпване в началото, но и тук последва силно поевтиняване след това. В резултат трендът и тук е надолу. Тук трендът също е надолу и шансовете са, че дъното, което видяхме през 2014 и което всъщност беше и в януари 2009, може би все пак ще бъде преодоляно през следващите месеци, то ще видим по-ниски цени. Т.е. руския пазар, поне за момента тенденцията не изглежда много позитивна и тук. Точно, зато няма промяна, виждате навсякъде имаме почти еднакво съобщение. Вижте, това е което ние трябва да правим като инвеститори. Не да се опитваме да гадаем, не да си налагаме нашето мнение, а да слушаме съобщението на пазара. Съобщението на пазара, почти виждате от всички графики, които ви показах, е много еднозначно. Текущо, те са надолу. Това, разбира се, ще се смени в един момент, но кога точно? Дали след един месец, дали след една година или след 3 години, ние няма смисъл да гадаем. Текущо натискът е надолу и това е най-важното към този момент. Сега нека да хвърлим поглед към евро-долар след прегледа на фондовите пазари. Между другото, към прегледа на фондовите пазари, това като бих добавил, още извън на графиките, които видяхте, е динамиката на облигациите, които всъщност имат много неясен е тренда при облигациите. Значи като цяло облигациите имат предпоставки както за продължаване на ръста си от последните години на цените на облигациите, така и за тенденция и в някакъв момент да се обърне ситуацията при тях. Текущо обаче облигациите са много по-стабилни от акциите. Това е нормално, преди на спада на акциите, знаете, в такъв случай се търси едно бягство на инвеститорите към по-сигурни активи. И една графика, която не включихме в вебинара, но тя е графиката на съотношението на акции към облигации, предпочитанията на инвеститорите, т.е. индекса на акциите разделен на индекса на облигациите и всъщност от началото на тази година, всъщност така от края на миналата година, ясно се вижда преминаване на предпочитания на инвеститорите към облигациите, вместо към акциите. Нека сега да хвърлим поглед към еврото. В началото на миналата година еврото беше около 1,13, 1,14. Тогава казахме, че спад под 1,12 ще доведе до много силно ускоряване на движението надолу. И точно това се случи през първите 3 месеца. През януари, февруари, март евро-долар поевтиня много рязко, т.е. еврото поевтиня рязко. Достигна до 1,0550.
като курс, след което пък видяхме един период на възстановяване на единната валута до 1,16 и нов спад отново към 1,0550 по-късно в последната част на годината. Виждате, тук реално се оформи една консолидация в момента между 1,0550 и 1,1450. Наобщо казано, това е основната зона на търговия за последната една година на практика. Какво ни казва това? Две неща ни казва. Първо, трендът е надолу, това няма спор, предишният тренд е надолу. Консолидациите, когато имаме консолидация по време на тренд, обикновено консолидациите се разрешават в посоката на тренда, т.е. по-вероятният сценарий е нов спад на еврото през годината и пробив под 1,0550 ще потвърди движение към паритета, към единицата, а вероятно след това и към 0,93 съотношението 0,94 долара за 1 евро. Сега, втората възможност, разбира се, е тази консолидация да се пробие нагоре. Това е малко по-малко вероятният сценарий. Ако все пак той се случи, ще знаем, че това е така, ако има движение на еврото над 1,1450, 1,15. В този случай най-вероятно ще видим и доста сериозно възстановяване на единната валута. Отново да кажа, това е по-малко вероятен сценарий. Основната ни тук прогноза е за по-нататъчно засилване на долара. Вероятно някъде около средата на годината, тъй като текущи условията, така като че ли благоприятстват тази консолидация, която наблюдаваме последната една година, да продължи за още няколко месеца. И нека видим и златото. Близо ли сме до дъно? Питаме този въпрос всяка година след 2013 година. Знаете, след като златото формира връх в края на 2011 година при 1900 долара за унция. Последва една дълга, продължителна консолидация, но през март 2013 година видяхме нисходящ пробив под 1600 долара и оттам златото изпадна в нисходящ тренд. Сега, това като виждаме тук, трендът надолу не е силен. Това се вижда ясно от колебанията на цените, които няма вертикални стръмни поевтинявания. Трендът е бавен, но за сметка на това устойчив и постоянен в някаква степен. Тоест всеки един опит за поскъпване, виждате, във всяка една година има поне по два опита за поскъпване. Така беше и през миналата година. Първо имахме един опит в началото на годината от март до май и след това имахме още един опит през месеците юли, август и септември. Виждате обаче тези опити за поскъпване в крайна сметка биват посрещнати от разпродажби и по-ниски нива. Така че трендът и тук е надолу и единствено движение над 1200 би било позитивен сигнал за златото. Като колко позитивен, аз честно казвам не мисля, че и това би довело до кой знае какъв ръст, някакъв експлозивен ръст нагоре, но при всички случаи ще сигнализира, че има формирано средносрочно дъно и най-вероятно златото би могло да качи до 1500 долара за унция, което все пак е едно сериозно движение от текущите нива от над 40%. Но пък казвам, това е малко вероятният сценарий. Много по-вероятният е да продължим надолу с още един-два опита за поскъпване в хода на годината, но златото да поевтинее и под 1000 долара, може би до 800 долара през тази година. Между другото, това съчетано с невероятния срив при петрола, не сме поместили графика на петрола, но всички знаете за срива на петрола, огромния срив при повечето суровини, commodities, плюс това, че акциите сега се включват също в нисходящ тренд, всичко това какво говори? Какво ви говори това? Това говори, че предстои и дефлация, т.е. спад на цените в глобален мащаб, така че измеренията на дефлацията са такива, че имаме и спадане на цената на златото, разбира се, спадане и на цената на акциите, т.е. повечето активи поевтиняват. Кои активи поскъпват? Основно поскъпва кеша като актив, т.е. в случая долара, бидейки в най-благоприятна ситуация. Добре, нека да минем нататък. И сега въпросът е какво да правим.
Тоест тази ситуация, виждате, тук са основните обобщения, всъщност основния извод, като цяло, без да е еднозначно, никога не може, пак ще кажа, никога не може да бъде еднозначен анализа и извода, който правим на финансовите пазари, но шансовете за нас са горе-долу 70 към 30 в полза на това, че сме в по-дългосрочен изходящ пазар и съответно видяхте и от няколкото графики, които ви показах, на практика почти всички пазари, съм прегледал много други графики, на практика почти всички пазари по света са в нисходящ тренд. Това прави много трудно подбирането на най-подходящите инвестиции. Тоест тук да се търсят кои пазари ще се представят по-силно, съответно кои сектори ще се представят по-силно, кои акции ще се представят по-силно. Да, ще има такива. Винаги се намират отделни акции, които се представят по-силно, отделни отрасли, които се представят по-силно и поскъпват, но тогава като основният тренд е надолу, това е много трудно като цяло да се прави такава селекция. От тази гледна точка най-логично в момента при тези перспективи на пазарите и с малко рискове е стратегията за инвестиране на равни вноски. Тоест дори да разполагаме с огромна сума пари, инвестирането на тази сума наведнъж в такъв пазар, в такива пазари, в които има риск от сериозен спад, не е удачно. Е много по-разумно инвестирането на равни вноски, обърнете внимание, за продължителен период от време, тъй като не знаем спада колко дълъг ще бъде, ако има такъв. Той може да продължи 6 месеца, може да продължи 1 година, може да продължи 3 години. Затова е удачно да си направим план за инвестиране, така че да инвестираме всеки месец или всяко 3 месече с една и съща сума на равни вноски. Така че тогава, ако пазарите продължат, какъв е плюса на това? Вярвам, че много от вас са запознати с тази стратегия, какви са предимствата, аз ще я кажа все пак още веднъж и за припомняне, и за всички тези, които не я познават. Тогава, когато инвестираме на равни вноски, всъщност и примерно пазарите падат 20, 30, 40%, 50%, всъщност ние купуваме на все по-ниски нива и въпреки, че губим през това време, всъщност акумулираме толкова голяма позиция, голяма позиция за времето на спада, която да, първоначално е на загуба, но в един момент, когато има възстановяване на пазара, дори пазара да не се върне на началните си нива, на които е днес, всъщност само при едно малко поскъпване ние минаваме на добра доходност, тогава, когато сме акумулирали инвестиция в хода на един нисходящ тренд. Така че това е най-адекватният начин в момента с най-малко риск, с най-малко рискове и с най-добри перспективи в дългосрочен период. Не единствения, но най-лесният начин това да се прави, всъщност единственият начин, по който това да се прави е обаче като се инвестира в цял пазар или групи пазари, тъй като, вижте, ако инвестирате в една акция, тя може да изчезне тази акция. Тази акция може да спре да я има или просто да падне много. Така че това трябва да го правите в цял индекс, в цял пазар. Или, още по-добре, в група пазари, т.е. в актив, в който инвестират групи пазари. И най-лесният начин за това да се правят този тип инвестиции са взаимните фондове. Те дават достъп именно до целия пазар и най-лесният достъп именно до инвестициите в взаимни фондове. Най-подходящи пък от тях в тази ситуация са така наречените multi-asset фондове. Какво значи multi-asset фондове? Взаимни фондове, които инвестират в различни класове активи, които едновременно инвестират и в акции, и в облигации, и в недвижими имоти, променят съотношението между тях според пазарната ситуация. И всъщност в тази ситуация вие имате много балансиран готов портфел. И нека, Криси, да видим следващия слайд от нашата презентация. Къде е трудността? Знаете, че Каролов Капитал Менеджмент е представител на един от световните управляващи дружества, едно от големите международни управляващи дружества, Шродер. Всъщност това е най-голямото управляващо дружество в Великобритания. Други управляващи дружества предлагат други чужди
фондове на чужди управляващи дружества, но за да инвестирате в такива фондове, поне в фондовете на Шродърс, в голяма степен това важи за останалите чужди фондове, които се предлагат в България, това изисква минималната инвестиция за една вноска е поне 1000 евро или 1000 долара. Сега, ако говорим за инвестиране на равни вноски всеки месец или всяко 3 месеца, това е сума, която сравнително малко хора могат да отделят всеки месец или всяко 3 месеца. Така че това е трудността, но при всички случаи това е по-адекватната стратегия, т.е. да инвестираме в фондове на равни вноски. Пак казвам, най-добре тези фондове да бъде директно един фонд, който да бъде фонд, който включва всички видове активи. Мултиасет фондовете. Какво е решението на тези голяма сума, която не всеки може да отделя? Сега ще видим следващия слайд. Това е един продукт, който Carol Capital Management разработи през миналата година, който се нарича спестовен план устойчив растеж, който всъщност се състои в това, че той е в два варианта, в балансиран вариант, който цели дългосрочна доходност за 10 години напред, средно по 4-5% на година, и агресивен вариант, по-рисков вариант, който цели доходност 7-8% средно на година, пак за дълъг период от време. Всъщност този план дава възможност за инвестиране в тези два фонда на Шродърс, които виждате, пак казвам, един е балансиран, другия е малко по-рисков в акции, и двата са от типа мултиасет, за които говорим. Инвестиране с минимална сума от 100 лева. Не казвам, че ви трябва да инвестирате 100 лева, може да инвестирате и с повече, но при всички случаи за тези два фонда вие може да инвестирате без да е необходимо да отделяте минималната вноска от 1000 евро, която иначе важи за записване в взаимни фондове. Така че това е решението. Приси, нека да вървим нататък. С това как може да го направите? Ами всъщност логиката е просто да си изберете един период, месец, 3 месече, и да започнете от тук да инвестирате с равни вноски. Пак казвам, дори да разполагате с сума вече акумулирана, много по-добре тя да бъде инвестирана на равни части за следващите няколко години напред. Ако пък не разполагате с така сума, просто да определите процент от дохода, който искате да инвестирате, който трябва да е поне 100 лева, това е минималната вноска, която предполага този устойчив план на Carol Capital Management, и всъщност да имате хоризонт от 5-10 години, дори текущия спад да продължи 2-3 години, 4 години, рано или късно ще има възстановяване, и пак казвам, това възстановяване, ако сега инвестирате и паднете с портфейла ви, падне сериозно, след това може да се необходимо много години, за да се възстанови портфейла ви, докато ако акумулирате сумата, когато инвестирате на части, на все по-ниски и по-ниски нива, ако пазара наистина пада през следващите година, 2 или повече, то съответно в един момент вие ще реализирате много висока доходност, тогава като пазара неизбежно формира дъно и тръгне нагоре. Какво да направите сега? Съвсем кратичко, не е това основната ни тема днес, но знам, че има много хора, които сред вас в момента се интересуват как може да го направят, т.е. кои са стъпките, които трябва да направят, така че ще помоля Криси да пусне и следващия слайд. Всъщност това, което трябва да направите, да вземете решение за тази сума, която искате да инвестирате всеки месец или всяко 3 месече, да изберете един от двата плана, било балансирания, било по-агресивния, според вашите предпочитания за риск и целите за доходност, да се свържете с Криси, която сега е нашия водещ, нашата очарователна водеща на вебинара. Виждате я. Ако пък гледате запис на вебинара, то може да откриете контактите и в страницата на Carol Capital Management. Кристина Дончева е менеджер с връзки с клиенти, и на линка, който в момента вече би трябвало да виждате в чата, може да видите и още информация за този продукт, за спестовния план в двата му варианта, за стъпките, които трябва да предприемете. Така че това е: вземете решение, изберете един от плановете, свържете се с Криси, тя ще ви опъти за следващите стъпки и започнете регулярно. Това е нещо, което аз правя в момента.
тъй като винаги има такива въпроси, искам да ги изпреваря аз какво правя. Аз в момента даже инвестиции, които имам, които са в акции, по-дългосрочни, излизам от тях и основният ми фокус за тази година, да не кажа, че почти единственото, в което ще инвестирам, ще бъде точно в подхода на равни вноски. Подхода на равни вноски, който позволява, пак казвам, да се предпазим много добре, дори и тогава, като пазарите са негативни, както видяхте от тенденциите, които ви показах, шансовете са в момента да започва по-сериозно поевтиняване. Ако пък такова поевтиняване няма, така че вие нищо не губите. Ако обаче има поевтиняване, пак казвам, вие купувате, да, ще губите докато пазара пада, но купувате на все по-ниски нива и в един момент, после когато пазара спре да пада, много бързо инвестициите ще ви се възстановят и ще реализирате положителна доходност. Така че това са стъпките, които трябва да направите. Силно ви препоръчвам да помислите над това решение, какво е правилно за вас. Аз не мога да ви кажа, всеки един сам трябва да реши какво е най-правилно за него, но аз ви съветвам да помислите сериозно в посока на това решение с равни вноски и виждате още веднъж изписани и контактите на Кристина Дончева. Виждате имейла и виждате телефона, с който можете да отправите допълнителни въпроси и съответно да пристъпите към действие в тази посока. С това аз завършвам. Силно вярвам, че информацията ви беше много полезна. Видяхме страшно много графики, видяхме тенденциите на много пазари. Сега, сигурен съм, че много от вас ще кажат, това не може да е така, нали, пазарите трябва да върват нагоре, не искаме да слушаме, нали, такива неща. Никъде другаде не ни казват, слушаме, нали, при други управляващи дружества, прогнози, вебинари и така нататък. И всъщност никой друг не казва това. Всъщност точно това ние сме се стремяли винаги да ви кажем това, което другите не ви казват. Това е бил нашия подход. Знаете, нормално едно управляващо дружество всъщност да ви убеждава, че пазарите ще бъдат силни, за да може да инвестирате повече пари. Подхода на Carol Capital Management винаги е бил да се казва това, което е реалността, това, което ние виждаме и съответно да ви препоръчаме това, което е най-правилно в тази ситуация. Това направихме и през 2008 година, между другото, тук сигурно има някои участници, които са от тогава било клиенти на Carol или са следили пазарите. Всички знаете за финансовата криза 2008 година. Още през януари 2008 година ние отправихме предупреждение към всички клиенти на Carol, че предстои много голям спад на пазарите. За съжаление, повечето хора не ни повярваха, казаха, не, ние слушаме много други анализатори, много други портфелни менеджери, които казват, че няма да има спад, че всичко е спокойно. Знаете, тогава пазарите паднаха с по 60% и повече. Така че вие преценете какво да предприемете в тази ситуация. Няма как ние да ви препоръчаме конкретно за всеки един от вас какво трябва да се направи, но отчетете този анализ. Аз се надявам, че той ви е бил полезен, че сте се насладили на тази мини презентация, която бях подготвил за вас, че сте се насладили на нея поне толкова, колкото аз се насладих, докато я изготвям за вас. Още повече ще се радвам, ако тя е полезна и така ви накара да вземете решения, с които всъщност да защитите парите си. И не само да ги защитите, а всъщност да акумулирате богатство въпреки спада на пазара. И за мен, не знам, сигурно има други начини, но за мен единственият начин това в текущата ситуация да се направи удачно е чрез инвестиция на равни вноски. С това, Крис, и аз завършвам. Ако следиш чата и има въпроси, нека да отворим възможността и за въпроси. Аз предполагам, че много хора са писали и докато говорим. Аз се стремя да не обръщам внимание на чата, тъй като това, разбира се, много лесно може да ме разсее. Но иначе сега официално обявяваме и времето за въпроси, така че може би е най-удачно всеки един, който има въпрос, дори вече да го е написал, да го напише отново, за да бъде по-лесно и Крис и да следи въпросите и ще отговорим в следващите 15 на минути и на въпроси, които имате. Ами,
Фондовете, за които инвестират в земя, са една добра алтернатива, тъй като земята е актив, който се движи малко по-различно от повечето от активите, за които говорихме, за суровините, за златото, за акциите, и предвид на това, че тези пазари сега се очертават да бъдат в по-сериозен спад, вероятно земята да бъде по-стабилен актив, така че също това е една добра алтернатива. Пак казвам, винаги, когато се поставя такъв конкретен въпрос, какво мислите за инвестиция в земя, в акции в България или акции в Япония и така нататък, винаги казвам, това е супер, ако перспективите са добри. Това, което е важно, е да гледате всичко като един портфел. Тоест, не може просто всичките си пари да инвестирате в земя или в фондове за земя. Просто това трябва да бъде процент от вашия портфел, друга част от портфела да бъде инвестирана в акции, трета част в облигации. Но пък казвам, в случая с оглед на ситуацията, много по-разумно това да се прави на подхода, който ние в финансовите среди наричаме cost averaging, т.е. инвестиране с равни вноски на равни периоди от време. Криси, ако искаш ти отговори на този въпрос. Аз тук мернах някъде, някой попита дали са гарантирани тези доходности. Разбира се, че не са. Никой няма право да гарантира и да обещава доходност на финансовите пазари. Това е подсъдно. Така че най-малкото Шродърс, което е най-голямото управляващо дружество в Великобритания, би си позволило да гарантира доходност. Това е доходност, към която фондовете се стремят. Тоест, те така структурират портфейла, че да я постигнат. И аз най-вероятно ще ви кажа, че така моето усещане е предвид на историята и стратегията, която следва тези фондове, че те най-вероятно ще я постигнат, само че това не означава, че всяка година ще има по примерно 5% доходност, пак казвам, това може да има и години наред да има отрицателна доходност, дори някой път и повече. Неминуемо, когато има ръст на пазара, той ще бъде много голям в един момент, така че тази доходност е средно на година. Тоест, тя най-вероятно ще бъде постигната за по-дълъг период от време. Може да очаквате всяка една година да бъде постигната, така че това е важно да го разбирате. Да, аз искам само да поясня. Вие, конкретно тези два фонда, които показах на Шродърс, ние в Крок Капитал предлага над 100 фонда на Шродърс. И вие може, разбира се, да си харесате според вашите предпочитания, който иде от тях, и в долари, и в евро. Това, което отличава тези два фонда, не е нещо специфично, а това, че за тях е създаден така наречения споменатия вече спестовен план, който всъщност не се състои в нещо много магическо, а в това, че можете да инвестирате и с суми под 1000 евро и 1000 долара, колкото всъщност е минимална сума. Просто ако инвестирате във всеки друг фонд, имайте предвид минималната сума, с която можете да правите вноски, е 1000 валутни единици. Съответно, ако това ви е окей да го правите на месец, го правете. Ако не ви е окей, го правите на 3 месеца или на 6 месеца, т.е. трябва да си регулирате периода, според който може да го правите. Ако решите, разбира се, да следвате стратегията, която ви препоръчах на равни вноски. Конкретно тези два фонда, които видяхте, които участват в спестовния план, те предполагат инвестиране и с по-малки суми, включително до толкова малки, че по 100 лева на месец може да се инвестира.
Ние имаме много участници днес и много въпроси. Надявам се да успееш да ги проследиш, да отговорим на колкото може повече от тях. Ами всъщност това е извода, който от графиките всичките, които ви представих, с шансове 2 към 1, аз го казах, с 70 към 30, вече влизаме и сме влезли на практика в нисходящ тренд или мечи пазар, както казва нашия участник на акциите. Пак казвам, вероятността е по наши преценки 70 към 30, това да е така. Да, значи аз ви казах, че аз лично това направих. Сега не значи, че вие трябва да направите, защото всеки е различен. Освен това, аз може в някакъв момент отново да се върна към тези фондове, от които сега излизам. Пък нали, вие да не знаете, че съм го направил, така че не се водете по това, което някой ви казва. Изградете си подход, който да си е така, да ви прави логика и да може да го следвате. Зависи, нали, много е различно според това на какви нива сте влезли в тези фондове, кога сте влезли, но ако приемете прогнозата ни, като пак нека да уточня, тя може и да не се осъществи, дай Боже, както се казва, да не се осъществи. Така стискахме палци и 2008 година да не сме прави, уви, бяхме прави, съжалявам, че сме били прави, аз исках да не сме прави, сега също се надявам да не сме прави. Така че вие трябва да прецените дали тази прогноза е и така прави логика за вас, дали ще я следвате. И вече ако я следвате, нали, то по-скоро изглежда логично да излезете от фондове, които са с големи инвестиции и всъщност да започнете тази сума да инвестирате по този принцип, който говоря, на части. Като междувременно, разбира се, отчетете и това, че може би ще акумулирате и допълнителни средства. Тоест, вие можете, ако примерно, нека да вземем просто може би при един хипотетичен пример, за да бъде по-лесно, да кажем имате 10 000 лева, да кажем инвестирани в един производен фонд, да кажем Индия, и смятате, че в тази ситуация не е удачно да вече да стоите само в Индия, по-добре да бъдете в балансиран портфел и да инвестирате на равни вноски. Вие примерно може да кажете така, аз всеки месец мога да отделям, да кажем по 300-400 лева и по 200 лева, няма значение, нека да кажем примерно по 400 лева. И тогава вие може да кажете така, предвид на това, че аз така не ще отделям по 400 лева, мога да изляза с част от тази инвестиция, от тези 10 000 лева, може би не напълно, мога да изляза примерно с половината от нея и с тази половина да започна вместо по 300-400 лева на месец, колкото иначе би ги довнасял, например да довнасям всеки месец по 1000 лева. Нали? И по този начин да разпределя сумата за по-дълго време или по 600 лева. Тоест вие преценете с какъв размер, според това какво планирате, какви други средства да инвестирате в следващите 1-2-3 години. Така че това е един възможен подход, но пак казвам, аз няма как в момента да ви дам персонален съвет, тъй като аз и нямам и право без да познавам, нали, нито аз, нито Крис, без да познаваме конкретната ситуация при вас, но така, аз ви казвам това, което по-скоро следва като извод от това, което сега ви казвам. Друга алтернатива, която е много удачна и която всъщност предприех аз самия, като ме питате, ще ви кажа просто аз какво направих, излизам от тези фондове, които са по-рискови и просто, тъй като така иначе си инвестирам на равни вноски и други суми, просто с сумата, която считам, че е по-рискова, излизам и я прехвърлям в друг фонд, който е по-ниско рисков просто. Така че Криси, това е другата алтернатива. Понеже така ти каза, че въпросът е интересен, за мен това са двете алтернативи. Едната е да излезеш и самата сума, с която си излязал, да я инвестираш на части, да я разпределиш да инвестира на части. Другата алтернатива е просто да излезеш от рисковите си активи, т.е. позиции в акции и да ги инвестираш в нискорискови, в фондове, които инвестират в краткосрочни облигации, в депозити, такива фондове, които са по-безрискови. Защо? Защото вижте, ако има спад, реално не е необходимо през това време да печелите. То най-голямата печалба идва от това, че сте предотвратили да не загубите. Реално парите ви нарастват, защото след примерно 2 години
когато примерно сте убедите, че да кажем спада е завършил, вече е започнал ново движение нагоре, вие всъщност ще разполагате реално с много повече пари. Да, сумата ще е същата, но реално това, което може да купите с нея, ще е много повече. Така че парите ви на практика нарастват, ако вие просто се защитите. И това има много начини. Пак ще кажа, равните вноски е единия начин и инвестирането в нискорискови фондове. Конкретно и в Шрёдърс, който Карол Капитал Менеджмент предлага фондовете на Шрёдърс, има, може би, 40-50 фонда, може би, които са балансирани и нискорискови. Така че те са абсолютно подходящи за такава по-дефанзивна стратегия, когато в случая говорим, че е необходима. Ами аз всъщност отговорих на този въпрос току-що. Може просто да преминете към фондове на Шрёдърс и Карол, които са с по-нисък риск. Това препоръчвам, казано накратко. Има много фондове за облигации, просто трябва да ги потърсите и да прецените кой регион предпочитате. Европа, Щатите, Азия и да инвестирате в облигации. Облигациите, разбира се, имат много по-ниска доходност, но пак ще кажа, в такава среда не е необходимо да гоним доходност. Просто това да се бъдат защитени парите е достатъчно добро като решение. Да, ако искаш, Кристи, докато така отваряме още един-два въпроса, ако искаш, можеш да сложиш в чата и този линк, ако го така намериш бързо, за да улесним нашите участници с това, кои са конкретно и основните фондовете на фокус в облигации. Ами вие решете, аз няма как да ви кажа. Да. Аз съм я предприел за мен си, но това може да не е вярно за вас. Може и да не паднат пазарите. Вие трябва да решите кое сте готови да носите като риск, тъй като риска да си спусне печалба също не е малък. За много хората е по-голямо от това да реализират загуба, така че вие решете. Да. Да. Криси, ти отговори по-пълно, отколкото аз мога да отговоря на този въпрос. Не, сериозно говоря, наистина, да, за суми над 10 000 лева, ако такива месечни вноски искате да правите, можете сериозно да го помислите да го правите чрез борсови търгувани фондове, чрез ETF-и. Представете си, например, че искате с 300 лева на месец,
ще ви кажа, валутния превод, за да стигнат парите ви до вашия брокер в Щатите, дори това да го правите чрез Карол, Елана, Бенчмарк, който и да пожелаете брокер български, валутния превод е около $50. Отделно след това имате комисионна, която често пъти също е фиксирана, за да закупите, да направите сделката. Но те оставим нея на страна. Ако имате $50 превод, представете си при 200, 300, 400 лева, това е огромен процент. При 1000 лева вноска, това са 5%, вие губите веднага. Тук има хора, които питат какви са таксите на фондовете, които са по 1% и са еднократни веднъж, нали, и това ги притеснява. В случая, нали, говорим за реална такса на хора с едно от 5%, ако правите вноска от $1000, при $1000 вноска, всъщност 5% все едно ще дадете за валутен превод. Така че много по-трудно, на практика е неприложима тази стратегия тук в България. Освен за огромни суми, нали, да. Ами няма такива, т.е. трябва, за да направите портфел, вие трябва в 3-4 ETF-а поне да инвестирате, т.е. вие ще се наложи и после и повече сделки да направите, което се повече комисион. Просто много хора говорят за ETF-ите и аз даже много ги подкрепям, всички тези, които говорят за борсовата военните фондове. Просто ви това не е много приложимо за условията тук. Добре, Криси, вече сме на 1 час. Ако искаш последен въпрос да избереш, тъй като има много, виждам, че валят непрекъснато въпроси, все пак предлагам да държиме стегнат този вебинар, пакетиран от около 35 минути съдържание, плюс време за въпроси. Горе-долу така се стремяхме да бъдем, така че подбери някои от интересните въпроси, които пишат участниците. Ами не, моят съвет е единствен, да не се опитваме да гадаем кога ще свърши. Просто като има един тренд, няма смисъл да гадаем кога ще свърши, просто разследвайте го докато свърши. Не, това е. Аз за българския пазар отговорих. Япония, за съжаление, това е един от по-стабилните пазари, наистина от по-стабилните пазари, но просто и той е под влияние на негативния тренд. Просто вижте, когато има такъв негативен тренд, той влияе на останалите индекси, на останалите пазари. Просто този глобалния негативен тренд. За български пазар мисля, че много детайлно. За толкова малък пазар му отделихме адски много време, така че нека повече да не се спираме. Ако участника е пропуснал графиката, включително имахме и графика, ние правим всичко възможно да има запис. Ако това е успешно, до ден-два ще го качим и запис. Това е единственият вебинар, на който ние предоставяме запис. Така че ще може още веднъж и отново да го прослушате и да видите всички графики, които показахме, тъй като наистина давахме много полезни нива, не само като мнение, защото това мнение може след 2 месеца да не е валидно вече, но всъщност ние ви показахме и ключовите нива, при които да следите за основните пазари, които всъщност вие сами да следите какви са тенденциите. Да. Криси, мисля, че много въпроси успяхме да отговорим и аз искам така да взема думата и да благодаря на всички за въпросите, защото направихте наистина много полезна дискусията във втората част на вебинара, след като ви показах предварително подготвената презентация. Така че дано да не съм прав, тук казва един дано да не съм прав и аз така се надявам. Дано да не съм прав. Така че благодаря на всички за хубавите въпроси, за хубавата дискусия, която се получи. Ще направим още веднъж, ще направим всичко възможно да качим и запис на този вебинар и ще ви информираме, разбира се, по имейл, ако това се осъществи. И така, с пожелание за много успешна година. Всъщност това е и първия, Криси, ако не се бъркам, това е първия вебинар на Крол за тази година.
Така че искам всъщност да пожелая на всички много успешна година и от името на цялото управляващо дружество на Crow Capital Management и конкретно от името на нас двамата за много успешна година за всички и нека инвестициите, които правим, точно така да изградим подход, че по-скоро да не зависиме много от пазара, защото мисля, че пазара няма чак толкова да ни помогне през тази година. Това е моето послание.